И здравейте хора, аз съм The Kings Pro. Ние сме в PvP Free, хора. Вече направиха, да, ето го, кучето от звяма. Аре, стига е. И да кажа, нали, стига, моля те. Стига, благодаря. И такова да кажа, че рестартираха сървъра и сега няма никакви фулки, хора. И да, както разбирате сега, не се завръщам. Защото преди нещо ме омръзне и така. Сега се завръщам от PvP, защото ново оцеляване, няма никакви диаманти, няма много неща, няма Ender Pearl, който те ни помагаха, няма много неща на Warframe, няма починките, ние трябва да си ги правим. Годен еплите ги има, както забелязвате, ама... И да, ето сега ще ви покажа Warframe какво е. Има тук червен пясък. Верно ли? Ред санд. Да, той няма да се чува, защото не съм го правил. Ето тук и темите, сега ги гледайте. Тук е един ред, диаманти да има. Тук е друг елит, да, Blaze Rod има. Да, ето. Тук гледайте ги отстрани, защото не ми се обръща. Има ендър честове, има наковани, има и ще ми трябват Аз имам близо. ендър. И тук следовател за коне има. Има стон, има тая някаква, не знам какво е това. Сноубок. О, сноубок! Искаш ли да къщата ни е на сноубок отстане? Аз правя вече с новото дърво. Добре. Сега отивам околото. И тук що почнахме, ама това го направихме без да започваме клипа. Платформата. Сваля дърво. Да я ми дай, имаш ли доста или? Имам. Мете колко му. Ако искаш още кажи. Искам. Добре. Толкова ли ще е високо? Още ли? Не, виж. Толкова? Ти го прави. Да. Не, ще го прецакаме. Нали, после ще правим специални платформички за Envil и за другите глупости. Да го направим като предишното или не. Няма смисъл, и вече виж колко много сме направили. Добре, ока. Само да ти кажа, че... няма да ни е това къща, нещо като... Да, сори хора, ама... Така, малко... За... втори път се закашам по време на клипа, да. Али после, като се развивам, като си направим пошенки и други глупости. Не, това пошенки никога не съм пил аз. Аз завърших. Аз почнах направо да ги правя така. И да кажа, това няма да ни е като къща, ама може да го направя аз. Не знам. Окей, значи само тук ще ни е вътре, значи сега ще направя нещо. Къде ще ни се... Да. Е така, пустините ще са често. Да, разбрах. Сега първо ще направя графин тема. Даже ще си дам моя акаунт в PvP България, да ви кажа, ще правя giveaway. Трябва да има поне 100 лайка на клипа и... Не, трябва да ми се абонират поне 30 човека за мен. За фул сетка, да. Може би за мой акаунт. Не знам. Не. Така, да, фул сетка ще раздавам и може би моя акаунт с нея, не съм уточнил. Преди този път, Да,
скайпа си напишете, защото War VIP купете си. Айде да видим War VIP. Аз да си видя. 2 евро е за някакъв ранг друг. Цена. Уе! Какво е това, бе? Те направиха вече ранковете. После ще помоля някой админ да видя дали ще ми даде малко. Има някакъв Не знам. Тодев, който иска да бъде да пише. Това му е меча, така му се казва меча. Кой е БГ от тук? Да го пърнем до нас, за да умре. Имам си да. Кой ще прави резенцията, ти или аз? Аз много ясно. Аз за какво направих крафтинга? Ти ли постави честа? Или аз? Аз. А, не ти. Да, после ще го правя за теб. Изчакай, че сега ще направя там резиденцията. После трябва да ходя за дърво. Така ли беше? Да, така. Аз имам. Искаш ли да ти го дам, защото ще правя рез? Ай, не е толкова лесно. Вземи си го, имам. Леле, ама това много дърво е. Ей, Добре. Некой идва при нас, виж, има 2 лодки. Тък му ще застреляме едната. И втората. Ей, там има байом. Ти видя ли го? Е, там. Добре, окей. Аз сега ще оправя мореса. Ще хода по дъното на моретата. Тука. Сега, ох. Ще минем това разстояние. Натам. Да, отдолу, знаеш колко готино изглежда. Знаеш отдолу колко готино изглежда. ще съм още, бе. Да. Значи ще... Значи толкова стига ли къде съм или... Да, стига. Вече третата стена е готова, само още една стена. Аз ако трябваше умра, ма. Реселекът верата. Рескриате прота БГ. Прота бе. Рескриате прота. Ото. Ама сега не мога да славам. Само това е? Не. Не. Няма да гадваме, той е нещастник. Няма ПП, да не знаеш. Знам. Ама мога да направя рез. Ресет. Как се пишеш? Мафията. Мастер, чеш напиша чакай. Мастер мин. Добре. Ресет. Стед. Царуе. То си. Шпил. Няма ПП. Прецак. Не знам. Айде, рез. Сет. Искаш ли? Да видим. Да видим, няма ли ПВП. Значи тук накованията, така 2. Тук ендър честа, така. Не, накованите изглежда просто. Колкото са 2. Аре, стига, бе! Как